Здравейте, малки математици! Аз съм Гошко и днес ще правим нещо наистина забавно и полезно. Започва нашия вкусен урок по броене. Първо, нека разгледаме нашата ярка маса с плодове и зеленчуци. Има толкова много цветове и форми. Наистина ще се забавляваме. Продължаваме, нали? Първо ще преброим мангото, авокадото и крушите. Можеш ли да броиш с мен? Точно така, 1 манго, 2 авокадота и 3 круши. Браво! Спечели 6 точки. Някой от вас може ли да преброи портокалите, парчетата диня и бананите? Напишете ми в коментарите. Точно така, 4 портокала, 5 парчета диня и 6 банана. Браво, вече имаш 21 точки. А сега е време за последните вкусни плочета, с които учим броене и разпознаване на числа, докато се забавляваме. Точно така, ябълките са 7, ананасите 8, ягодите 9 и черешите точно 10. Браво, вече имаш 55 точки.